И продължаваме с поздравите специално от Иван Белев за всички гости, за организаторите с най-добри пожелания. От Банка до Белев много специално. Камратика на полјана, рођески од манасти, Лада игра по сивајане, паска разла на тири. Лада игра по сивајане, паска разла на тири. Тирине, мајко, тирине, запеј песна на наши наши. Садански не загинал на бабачаи. Мирине, майко, мирине, за бебе стана наши наши. Как Садански не загинал на бабачаи. Ясно пише, наредено ретворе, докато човека диша, да вървим напред, напред. Докато човека диша, да вървим напред, напред. Ирине, майко, Ирине, за пейте стана, начинаси. Как Садански не загина на бабачаи. Ирине, майко, Ирине, за бебе стана начинаси. Как Садански не загина на бабачаи.